Ремонтът на улицата, която е дълга 600 метра, ще включва премахване на паважната настилка и обновяване на тротоарите, които са в много лошо състояние. Ще бъде подновена канализацията, електроинсталацията и уличното осветление. Нямаше как да бъде извършен ремонта по-рано. Да, имаме затруднения в момента, тъй като е затворено и кръстовището на булевард Пещерско с улица Царевец, но очакваме до края на седмицата то да бъде възстановено, така че да нямаме това неудобство. По време на ремонта автомобилите ще могат да се придвижват двупосочно в еднопосочни улици.